Много е важно да се знае от родителите, че всяка болка, колкото и да е драматична, не налага дори и на чуждо место като морето, където хората са подготвени, че детето може да се зарази от какво ли не налага непременно употребата на антибиотиците. Аз по принцип деля света на ера до COVID и след COVID. Още в до-ковидната ера употребата на антибиотици стана прекомерна, направо безконтролна. По време на пандемията настана един страхотен бум на изписване на антибиотици на малки и големи, абсолютно неоправдано, във всякакви дози лечебни курсове, което не само, че засили резистентността, но доведе и до алергии, до какви ли не. Впоследствие най-вече и до снижение на имунитета, поради това, че не оставяме организма понякога сам да се справи. Разбира се, има заболявания, които задължително трябва да се даде антибиотик. Това е острото гнойно възпаление на ухото. Веднага обаче искам да кажа, че това заболяване е сравнително много рядко през лятото. То е характерно за студените и влажни сезони, когато се засилва хремата, има продължителна хрема с микроорганизми в секрета, който се натрупва в носоглътката. При децата има един много къс, широк път между носоглътката и тъпанчевата кухина, който лесно провежда инфекцията към средното ухо, т.е. към тъпанчевата кухина и се развиват отити. Отделно пък в зимния сезон, когато започне сезонния грип, самия той може да протича с кръвоизливни мехурчета в средното ухо, които след това вторично се възпалят. Искам да кажа, че това са заболяванията на средното ухо, особено острите, които наистина налагат да се приема антибиотик. Разбира се, в никакъв случай такъв какъвто има вкъщи, защото го имаме, да го дадеме. Инак, когато говорим за възпаление на външното ухо, както и особено пък отомикозите, които също могат да наподобяват нещо подобно, защото макар и с сърбеж и там може да има болка, и там може да има изтичане на сравнително неприятен, бистър обикновен секрет, но това са състояния, които трябва да се лекуват локално, в никакъв случай с антибиотик, а предимството на препарата, който говорихме с наночастици, на Колдисеп наносилвър, е в това, че въпросните съставки по никакъв начин не могат да развият резистентност на микроорганизмите. Те действат по съвършено различен начин, не са свързани с ензимни системи, които да се адаптират към съответния химически продукт, защото той не е химически, нали? Тук имаме едно нанодействие. Това са модерни технологии, вървиме напреде. Хем е по-ефикасно, хем няма и някакви странични опасни действия, както локално върху детето, така и общо за развитие на някакви резистентни микроорганизми, които да почнат да атакуват и други членове на семейството или изобщо на общността.